в това число е пълна лъжа, че 40% преразпределение на брутния вътрешен продукт е задължение. В една Франция това преразпределение е 59%. Франция е в икономическа безизходица, защото не може да поддържа това харчене и защото властващите там се опитват вече от години да им оправят неработещата пенсионна система, която не може да се издържа. Единственото им решение е да дигнат пенсионната възраст и затова отново и отново хората излизат на протести. Те са се създали една невъзможна ситуация, в която няма как да излязат, защото никой политик не иска да излезе от нея. Хората вече са свикнали да им се дават пари, които няма да могат да си дават скоро време, защото цялата система просто не е устойчива. Нека не използваме Франция за пример, моля ви се. Ако можехме да дадем едно магическо копче на Макрон в момента, неговата държава просто да се фиксира на 40% от БВП харчене, той щеше да си строши челото в него. Ако искате да имате финансово грамотни хора в парламента, гласувайте. И ако искаш да ме подкрепиш, Подкрепи Продължаваме промяната. И ако живееш някъде тук, избери мен с преференция 119.